Здравейте, казвам се Гергана Велкова и съм акушерка, като в момента съм старша акушерка в клиниката по акушерство и гинекология на МБАЛ „Света София“. Лекцията, която съм ви подготвила, е тема, която засягаме на повечето такива събития. Сигурно много пъти сте чували различни презентации и сте гледали на тема кърмене. Така че аз ще се постарая да не ви отекчавам, а да съм максимално полезна. И така, да започваме. Въпросът, който сигурно и в момента много от вас си задават: да кърмя или да не кърмя. Предполагам, че голяма част от вас имат притеснения във връзка с това, че са чували различни теории от майки, които имат опит с кърмене или пък не са успели по една или друга причина да кърмят. Така че нормално е да си задавате този въпрос. Аз ще се опитам да ви помогна да си отговорите, докато настъпи момента. Ще спомена някои от предимствата, въпреки че за мен е доста странно да говорим за предимства на нещо, което е толкова естествено. Не мисля, че е редно да ви убеждавам в това колко е полезно да кърмите. В крайна сметка природата е измислила по този начин да храним децата си. Но времето, в което живеем, е малко по-различно. Много бързо се връщаме на работа, заети сме, искаме да сме успешни на различни места, не само като майки в професията си, и оттам, разбира се, идват и някои от въпросите: да се ангажирам ли с това нещо или е по-добре да премина към адаптирано мляко и така да могат да ме заместват повече хора. Все пак ще спомена за предимствата. Първо, винаги имате прясна, топла и достатъчно добра храна за вашето бебе. Второ, не се занимавате с нищо около подготвянето на тази храна. Не стерилизирате бутилки, не топлите вода и не сте ангажирани дори да станете от леглото, ако бебето се събуди през нощта и е гладно. Давате гърда и всичко е наред. Второ, състава на храната, която ще получи бебето ви, е точно такъв, от какъвто то има нужда. И трето, получава приятелската флора, от която има нужда, за да се справи и с коликите, и с растежа. Разбира се, всички сте чували и сте чели достатъчно за състава на кърмата и първото, което е коластрата. Оттам бебето получава антитела, получава имуноглобулини и старта на живота му е направен така, че да се справи с всички неприятели във въздуха. Кърменето като начин на хранене помага на връзката майка и бебе. И емоционална, и физическа. Гушкането по време на кърменето, разбира се, гушкането и с хранене от бутилка е гушкане, но по време на кърменето е малко по-различно и контактът е доста по-близък. Засилва се, разбира се, физическата и духовната връзка между майката и бебето. Сега, недостатъци. Редно е да кажем нещо за тях. Аз не мога да кажа нищо за недостатъците. На шегичка съм сложила това изречение, че големи работни групи от учени работят по въпроса да открият недостатъци. Не успяват към момента. Противопоказания, разбира се, има в някои случаи, колкото и редки да са те. И това са някои инфекциозни заболявания при майката, които биха били причина да не се кърми бебето. Тежки хронични заболявания, които биха изтощили допълнително организма на майката, ако тя кърми. Психични заболявания у майката и, разбира се, случаите, в които се ражда бебенце, което има нужда от интензивни грижи, попада в интензивно отделение, тогава най-вероятно няма да бъде забранено получаването на кърма, може би ще бъде затруднено кърменето като естествено такова. Разбира се, ще се обсъди с лекуващия лекар на бебето, но в 90% поне от случаите се препоръчва даване на кърма на бебето, но разбира се, тя ще бъде изцедена, предадена в отделението, в което се намира бебчето, и по този начин ще бъде нахранено то отново с кърма. Сега, тук съм сложила тази картинка, за да покажа най-вече, че големите гърди не винаги означават много кърма. Това, което е в центъра, всъщност е жлезата, в която се произвежда млякото. Това жълтичкото отстрани е масната тъкан.
Добре, големите гърди може да са много масна тъкан и малко жлеза. Съответно, големите гърди не е задължително да произведат много мляко. Това обаче, че в някои случаи жлезистата тъкан е по-малко, съвсем не означава, че няма да има успешно и достатъчно кърмене. Може би ще бъде просто по-често кърменето. Друго какво искам да кажа, важно е да знаете, че ето това са каналчетата и че те трябва да са проходими. Така че в началото, когато родите и когато все още нищо не изтича от гърдите ви, и когато дойде акушерка като мен в болницата, в която се намирате и ви каже, слагайте бебето на гърда, не дейте да бързате да кажете, ама аз още нямам нищо. Да, няма, но за да има, трябва да има търсене. Слагате бебето на гърда, то случай няма нищо, обаче гърдата получава сигнал, искаме да има нещо. Изпраща този сигнал до мозъка, ето тук става малко по-ясно, изпраща този сигнал до мозъка, той съответно прави така, че да се секретират необходимите хормони и оттам да се произведе кърма. Принципът е търсене, предлагане. Обратна връзка. Тези картинки за това са тук, не за да ви разказвам за това как се произвежда кърмата, ами защо ще ви карат да слагате бебето на гърда. Слагате го ритмично, за да можем да покажем на тези гърди, че искаме да има мляко в тях. Производството на кърмата го споменавам също в тази връзка. Споменавам тук в този слайд кои са отговорните хормони и искам да добавя, че е важно и в предишните лекции се спомена много пъти, майката да е спокойна. Наистина е много важно. За да имате щастливо родителство и щастливо бебе, трябва вие да сте спокойни на първо място. Татковците да не скатават. Вие трябва да помогнете за спокойствието на майките. Пролактин и окситоцин. Пролактин е основно за производството на кърма, окситоцина за изгонването на млякото от гърдите. Казах вече, че принципът е търсене и предлагане и помощниците на пролактина, за да произведем достатъчно добра по състав кърма, разбира се, са хранителните вещества, за които Енджи спомена по-рано и правилното хранене на майката, за да може, разбира се, и кърмата да е достатъчно хранителна. Врагове на кърменето – стрес, умора, болка. За да няма болка по време на кърмене, трябва да се подберат удобни пози, трябва да се случи правилно захапване на гърдата, правилно засукване от страна на бебето. Малко по-нататък съм поставила слайдовете с правилното засукване и ще се върнем на темата за болката. Другия въпрос, с който често се срещам и който често ми задават в практиката ми е колко често да се кърми. Два варианта предлагам. Единият е кърмене на поискване, който е най-нормалният и най-естествения. Казах по-рано, може да има по-малко кърма. Това не означава, че бебето задължително трябва да бъде дохранено с адаптирано мляко. Просто ще бъдат по-чести храненията, докато кърмата стане толкова, колкото му е нужна. Има хора обаче, при които тази стратегия не работи. Хора, които са изключително организирани в ежедневието си, хора, които искат да се занимават с други дейности, не са чак толкова отдадени само на родителството. При тях вероятно ще бъде по-изгоден храненето на режим. Тогава сте спокойни, знаете, че в този час бебето ще се събуди, вие ще го нахраните и през останалото време можете да правите каквото сте си решили. Този вариант е по-удобен и за хората, които искат да си имат помощници. Таткото да поеме някои от храненията, баби, приятелки, бавачки, хора, които са ангажирани с помощта да отглеждате бебето, ще ги организирате по-лесно, ако имате кърмене на режим. Подготовката каква е? Разбира се, вие да сте убедени в желанието си да кърмите, защото това е нещо друго, с което редовно се сблъсквам в болницата. Влизам в някоя стая, за да помогна на родилките, ако имат някакви въпроси или някакви проблеми. И срещу мене се появяват хора, които се опитват да ме убедят колко е невъзможно да се кърми.
Не е невъзможно. Ако вие имате някакви притеснения или нежелание категорично да кърмите, не кърмете. Не трябва да е на всяка цена. Изобщо не е нужно да се оправдавате пред който и да било, че не желаете да кърмите и че сте избрали вариант да храните с адаптирано мляко. В крайна сметка, живеем в свободни времена и имаме право да избираме как да отглеждаме децата си. Храните, които са адаптирани, са с достатъчно приемлив състав, за да може да се хранят бебетата и те оцеляват. И некърмените бебета оцеляват. Майката трябва да е убедена, че наистина иска да кърми. Първо. След това, разбира се, да си осигури спокойнка, да си подбере удобна поза, да се заради с търпение, защото кърменето не се случва за 2 минути. И да има контакт за помощ. Имаме достатъчно добре подготвени консултанти по кърмене в страната, така че можете да се здобиете с контакт на човек, към който да се обърнете и да ви успокои, че се справяте добре. Защото майките нямат нужда толкова да им се обясни как да го направят. Това, от което имаме нужда, включително и аз с всичкия ми опит, който съм имала, когато се родиха моите деца, имах нужда някой да ми каже: справяш се добре, така трябва да бъде. Не грешиш. Имайте контакт за помощ, където да можете да се обадите и да ви успокоят, че се справяте така, както трябва. Грижа за гърдите не е необходима някаква специална. Със сигурност сте чували как още по време на бременността ще започнете да обтривате гърдите, пък ще започнете да ги мажете. Това изобщо не е задължително. В крайна сметка природата се погрижила да ни направи достатъчно адаптивни и гърдите произвеждат необходимото им количество мазнина, с която да се увлажняват и да не се случва напукване или изсушаване. Разбира се, трябва да избягвате агресивните измивни продукти, дезинфектанти изобщо не са необходими по гърдите да се слагат. Просто се измиват с топла вода, за да може да кърмите. Най-добрата грижа, споменах и преди малко, правилното засукване. Различни ползи тук съм предложила, но всъщност всеки един от вас ще изпробва такива, каквито да са му удобни на него и на бебето. Всяко бебе е различно, всяка майка е различна и вие във времето ще изпробвате на всяко хранене различна позиция, в която да се почувствате комфортно и да може да имате успешно кърмене. Ето тук още няколко. Ето, не е добър формата на снимката, но се надявам, че се вижда добре. В началото, опита да се захване гръдното зърно, малко по-надълбоко, още и ето го какво трябва да се получи. Трябва цялото гръдно зърно да попадне в устата на бебето и част от ареолата, за да сме спокойни, че няма да се случи притискане на гръдното зърно от непцето на бебчето, съответно исхемия на конкретното място, което е притиснато и вече оттам някаква рагада. Със сигурност знаят какво искат. Може би беше уместно тук да сложа някое видео, но не исках да е много продължителна презентацията. Сигурно обаче ви е попадало видео, на което бебче, което е поставено на корема на майката, бавно и постепенно за не много дълъг период от време, пълзейки по корема на майка си, достига до гърдата, открива я и я захапва, за да може да се нахрани. Със сигурност знаят какво искат и със сигурност ще открият гърдите на майка си и ще захапят. Вие просто съвсем мъничко трябва да им помогнете, за да стане по-лесно за вас. Малко и за проблемите ще поговоря. Нормални зърна. Плоски и хлътнали. Когато бебето получи такова зърно, наистина не му е нужна кой знае колко помощ, ще захапе, ще се кърми без проблем. При плоските и особено при хлътналите зърна, това ще бъде трудно и за бебето, и за майката. То ще бъде гладно, ще усеща, че е близо до това, което иска, но няма да му се получава храненето.
Тогава наистина става малко напрегнато и за бебето, и за майката. Започва едно гладно плачещо бебе да ръмжи, да се ядосва. Майката съответно се напряга, казва си аз не знам какво да правя, ето няма да ми се получи. Но разбира се, има как да помогнем и в тази ситуация. На пазара има ето такива помпички, с които може да се издърпа гръдното зърно и да се оформи и да изпъкне. И протекторите за зърна, които помагат на бебчето да захапе по-лесно. Тук на тази снимчица искам да покажа, че има различни размери. Така че ако искате да си подготвите протектори, а никак не е лошо да си подготвите протектори преди да отидете да раждате, просто трябва да подберете правилния размер за вашите гърди. Консултантите в магазините на Рая Той със сигурност ще ви помогнат. Измерва се гръдното зърно и по този начин се подбира правилния размер. Сега, защо препоръчвам да имате протектори за зърна, когато отидете в родилното отделение? Когато работим там, често ни се налага да бързаме. Храним бебчетата с бутилки, които са с една идея по-голям отвор от тези, които вие ще си закупите за вкъщи. Млякото изтича много бързо в муцунките им и ако, например, вие сте родили с цезарово сечение и сте разделени през първите 24 часа с бебчето, твърде вероятно е, да не кажа, че е сигурно, в неонатология да го захранят с адаптирано мляко. То ще получи адаптирано мляко от една бутилка, от която ще изтича в муцунката му и за минутка-две ще се нахрани. След 24 часа, когато го сложите на гърдите си, твърде възможно е да няма все още мляко в гърдите или ако има, да не изтича толкова спонтанно, колкото от бутилката. Тогава пак настъпва едно изнервяне на бебчето, съответно изнервяне на майката и разбира се, отново започваме да се замисляме. Добре, сега толкова ли е задължително да кърмя? Ето колко лесно става от бутилката и даваме бутилката. За да се избегне тази ситуация, препоръчвам протекторите, защото когато сложите протектор дори на зърно, което няма никакъв проблем и си е съвсем нормално, бебчето усеща нещо, което вече са го запознали в неонатологията, силикона, и знае, че прави това, което трябва да прави, за да се нахрани. Затова при първите закърмяния аз препоръчвам, ако бебчето е по-лениво, да сложите протектори, за да е сигурно то, че е на правилното място и след това продължавате кърменето без протектори. След няколко хранения обикновено се случва това и няма нужда от тях. Разбира се, ако са плоски или хлътнали зърната, може да се ползват по-дълго. Част от проблемите, които се получават, когато не засуква бебето правилно, това е една рагада и тук също. Другото, от което може да се получи това на гърдите е изцеждането с помпа. И по-вероятното е да се получи, когато се изцежда помпа. Това е нещо, което също често правят жените, за да са по-спокойни. Решават, че ще изцедат кърмата с помпа и ще я дават на бебето от бутилка, за да са сигурни в количеството, което бебчето е приело. Не е толкова грешно. Вариант е, но изцеждането с помпа непрекъснато може да доведе до такива проблеми с гръдните зърна. И следващото тежко усложнение е мастита, който може да бъде инфекциозен, демек нещо, което е попаднало като замърсител върху гърдите, влиза през каналчетата, замърсява и прави мастит, или прекаленото задържане на неизцедена кърма в гърдите. Сега, това пак е нещо, което се случва в практиката ми. Слагайте бебето на гърда, ами аз нямам. Слагайте бебето на гърда, ами аз нямам. И в един момент, аз се събудих с напрегнати гърди. Да, но то не става съвсем изведнъж. Да, кърмата има навика да слиза, така да се каже, в някакъв момент, но наистина това напрежение не става отведнъж или от няколко часа. Ако вие ритмично слагате бебето на гърдите и то ги изцежда, няма да се стигне до това. Ако бебето не успява да ги изцежда, ще е нужно да изцедите с помпа количеството, което е произведено в повече от това, което бебето изсуква.
Една снимчица, която да помогне да разберете кога гърдите се напрягат. Нали, гърда, която не е напрегната и е свободна, и гърда, която се напряга. Става балонирана, закръглена и лъскава, да кажем. Кога е нужно изцеждането? Вече казах, когато са напрегнати. Ако гърдата се е напрегнала, но не е проблемна, не е болезнена за вас, може да е проблемна за бебето. Когато се напрегне твърде много, е по-трудно да изтече млякото и бебчето се изнервя. Тогава включвате помпата, изцеждате малко, за да се облегчи и тогава слагате бебчето, за да продължи да суче. Изцеждане на гърдите може да се прави и за стимулация на лактацията. И, както казах по-рано, отсъстваме от вкъщи или пък бебчето ни е разделено по някаква причина от нас, но искаме да се храни с кърма и това не е забранено, изцеждаме с помпата и предоставяме кърмата. Същото в последната кутийка. Помпите за кърма могат да бъдат механични, които са изгоден икономичен вариант. Ако сте решили да сте подготвени и предварително да закупите помпа, може да е такъв вид. Имате помпа, може да не се налага да я ползвате твърде много и тогава ще ви върши работа. Но ако сте решили, че ще кърмите и ако се погрижите за производството на количество кърма, тогава със сигурност ще ви се улесни живота със следващия вид електрическите помпи. Последното поколение, тези, които са безжични, които много удобно се скриват в сутиена или бюстието, можете да си вършите ежедневните задължения и не сте приковани към кабел или някъде, където да седите и да изпомпвате кърмата от гърдите си. Слагате ги, вършите си работа, те се изцеждат и продължавате нататък. Изцедили сме кърма, с нещо ще я дадем. Нали? Решаваме, че ще отидем на фризьор, тате ще ни отмени в кърменето. Бутилките, с които ние в болницата работим, са тези два вида, затова и тях прилагам тук. С Рая си сътрудничим от известно време и бебенцата в нашата болница се хранят от тези два вида бутилки. Доктор Браун, които напреднаха доста изобщо в световен мащаб, не само тук, и другите бутилчици са НИП, които ние ползваме. Изгоден вариант, бюджетен. Антиколик системата на бутилките Доктор Браун е единствена по рода си. Другите бутилки на другите марки са с доста по-различни системи. Тук имате вътрешна вентилация, която намалява образуването на мехурчетата и по този начин намалява образуването на излишни газове в коремчето на бебчето, съответно и коликите. Разбира се, най-добрата обратна връзка и най-голямото признание идва от майките. Най-често майките избират стъкло с антиколик система. Сега, тук няма да говоря като акушерка, ще говоря като майка на 2 деца. Често задавам въпроса каква бутилка да избера, стъклена или пластмасова. Аз лично за своите деца избрах стъкло, защото е по-малко вредния вариант, колкото и да си говорим за добрите пластмаси, които се използват в съвременните бутилки. На бебенцата до 6-я месец със сигурност не им пречи стъклената бутилка, защото те не се хранят сами. Храните ги вие. По-лесно се поддържа стъклената бутилка, по-добре се измива със сигурност и е добър вариант. След 6-я месец, когато започнат повече да се движат, е добре да преминете към пластмасова бутилка, защото иначе ще трябва да купувате няколко пъти на ден стъклени бутилки. Не? Те започват да хвърлят, после като пролазят и проходят, още по-опасно става. Така че моята препоръка е такава. До 6-я месец стъкло, след 6-я месец вече може да преминете на пластмаса. И съхранение на кърма. Двата варианта, колекторите и пликчета за съхранение. Колектора е добър вариант, когато кърмата ще се съхранява за кратко и ще бъде дадена скоро на бебчето. Не, че не може дълго да се съхранява в такъв колектор, но не е толкова практичен вариант, заема повече място в фризера.
Тези колектори са удобни, защото на капачката, която е за съхранение, може да бъде подменена директно с биберон и от колектора да бъде дадено количеството кърма. А пликчетата са по-удобния вариант, когато ще съхраняваме кърмата за по-дълго, спестяват място във фризера и са много удобни от тази гледна точка. Правилата за съхранение най-общо променят се във времето, правят се най-различни изследвания. Можете на банката за майчина кърма също да видите на сайта им, има правила за съхранение, но най-общо това, което ви вълнува в ежедневието е на стайна температура до 8 часа, в хладилник до 24 часа, в камера на хладилник до месец, в фризер до 3 месеца и вече в по-силните дълбоко замразяващи фризери може 3, дори и над 6 месеца, но не знам защо бихте съхранили кърма над 6 месеца, няма никакъв смисъл в това, така че общото е колко да ви е на стайна температура, колко да ви е в хладилник и разбира се после в фризера. Тук мога да дам нещо, на което ме научи моя приятелка, не ми е хрумнало на мен. Някога, когато аз кърмех дъщеря си, имах доста количества кърма, които се чудех какво да правя. Замразявах в пликчета за лед. Много удобен вариант във времето, в което не ни трябва чак толкова стерилна кърма, когато започнете захранването и въвеждането на нови храни на бебчето. Правите пюре от моркови, чупите от пликчето за лед едно купче кърма и пускате в пюренцето. Тогава много по-лесно се приема новата храна. И това е един практичен съвет, който аз научих от приятелка и който с радост споделям, защото наистина е много удобно. Така, употреба на замразената кърма най-общо не бива да се размразява в микровълнова печка и не бива да се размразява в гореща вода, за да не се променя състава й. Най-добре е от фризера да се извади в хладилника, когато знаете, че ще ви трябва за следващия ден, например, ако ли не на стайна температура и в най-лошия случай, когато бързате, студена, след което може да е хладка вода. Идеята е да се случва постепенно размразяването, а да не е рязко, за да не се наруши състава на кърмата. Нещо, което да не забравяте, пак повтарям, не мисля, че е нужно да ви убеждавам, но така или иначе кърменето е най-доброто, което можете да направите за бебето си. Помага и на вас да се възстановите по-бързо. Споменах вече хормоните, които се отделят по време на кърмене. Те са тези, които помагат и на матката да се върне в първоначалния си размер и състояние. И със сигурност кърменето е най-силното успокоително и за бебето, и за майката и е антиколик терапия и заради състава на кърмата, и заради начина, по който гушкате бебето, докато го кърмите. Завършвам така. Със сигурност, щастливо дете е равно на щастливо семейство. Обратното също важи. И ви благодаря за вниманието, като оставям време за въпроси, ако има такива. Благодаря. Въпроси? Светлината ми свети в очите, така че не ви виждам. Слушам ви, не ви видях, извинявайте. Това е хубав въпрос, благодаря. Сега, Световната здравна организация със сигурност препоръчва бебетата, които са на изключително кърмене, до 6 месеца да не приемат вода. Дълго съм се чудила, още съвсем като млада акушерка, защо е такава препоръката. Накратко ще дам отговорите. Първа точка, когато бебето е на кърма, със сигурност получава достатъчно количество течности, особено пък ако е на режим на поискване, няма как да остане жадно. Ако е жадно, то ще си потърси кърма и ще си получи необходимите количества течност. Второ, ако е на кърма, заселването на неговите черва с външната микрофлора става през гърдата. И ако вие давате бутилка с вода, заселвате с допълнителна микрофлора, съответно засилвате коликите и от това няма никакъв смисъл. Заради това Световната здравна организация не препоръчва. Това, което чувам като съвети от педиатрите в нашата мила родина, е
на бебетата да се предлага вода и ако те не желаят, да не се настоява, но пък ако искат да пият, да не им се забранява. Това са препоръките, които в болниците, в които аз съм работила, се дават от педиатрите. Единици са нашите педиатри тук, които работят и които със сигурност спазват правилото, нали, и препоръчват да не се дава в никой случай вода. Да, тук. Да, благодаря ви. Да, ако е кърмено бебето, се препоръчва водата да се дава с лъжичка, нали, за да не привиква към биберона бебчето. Идеята е да се изплаква устата от млякото, независимо дали е кърма или адаптирано мляко, и да се избегне така наречената млечница. Да, тази препоръка важи, но има деца, които със сигурност не искат. Моята дъщеря беше такава и трябваше да я насиля, за да изплакне устата. Не съм я изплаквала и не е имало проблем, но това не означава, че друго бебенце няма да има проблем. Така че тази препоръка си важи с лъжичката за изплакване след хранене. Някъде друга да видях още една ръка. Аз също имам въпрос. Вече имам микрофон. Ви виждам обаче. Къде сте? Добре. Искам да попитам при кистозна мастопатия за какво трябва да се внимава при кърмене, тъй като знам, че доста жени страдат, включително и аз, пък искам да кърмя. Добре, отново хубав въпрос, благодаря. Сега, няма кой знае какви правила, които да следваме. Със сигурност ще трябва да имате консултация след раждането с мамолог, за да се види какво е състоянието на гърдите ви и да даде зелена светлина за кърмене. Ще трябва да следите гърдите си дали се уплътняват повече, отколкото са били уплътнени, дали вие със сигурност, опипвайки ги, знаете, че има там неща, които не са характерни. Със сигурност ще трябва редовно да си правите сама прегледи на гърдите, за да следите дали се увеличава и обема, и броя на кистичките, които има там. Но аз със сигурност ви съветвам да си проведете консултация, за да ви се даде зелена светлина. Да, не се забранява кърменето в този случай, но все пак нека специалист да каже. Този преглед предполагаме към края вече. В смисъл към 9-тия месец. Дори в нашата болница правим такива прегледи веднага след раждането, но нашата болница е многопрофилна и имаме мамолог, с който да консултираме пациентките на място. Сега не знам вие къде сте избрала да раждате. Ако няма такава възможност, веднага след раждането, все пак обсъдете с вашия акушер-гинеколог как да организирате такава консултация най-скоро и да се премине спокойно към кърмене. Мерси. Това обаче не означава да не опитвате да слагате бебето на гърда, докато стане време за консултацията. А при хората, при които изтича по-рано, започва лактацията, реално, примерно, не съм сигурна дали е коластрата, как трябва да се съхранява? И трябва ли да се изпомпва или просто излезналото количество се съхранява? Не дейте да изпомпвате. Говорите за изтичане на кърма по време на бременността. Да. Не дейте, защото при изпомпването все пак биха могли да се предизвикат някакви контракции. Няма нужда от сега да съхранявате кърма. След като има спонтанно изтичане, това е добър признак, който говори, че всъщност вие ще имате добро количество кърма по-късно. Просто си изчакайте момента на раждането и слагайте бебчето. Мерси много. Но сега не изпомпвайте. Моля. И още някой от някъде видях. Да, слушам ви. Здравейте. Здравейте. Има ли значение как ще се редуват гърдите по време на кърменето? Това зависи от кърмата, която се произвежда. Хубаво е, особено ако е достатъчно кърмата от една гърда за едно хранене, едното хранене да е едната гърда, следващото хранене да е от другата гърда. Тогава гърдите се адаптират към това търсене и вие и бебето свиквате, че се храните, нали, на всяко хранене от различен гърда и няма да има прекалена стимулация на гърдите, нали, съответно свръхпроизводство. Но в началото обичайно е по-малко количеството и затова съветваме да се слага бебчето и на двете гърди. Благодаря. Слушам ви, тук наистина ми свети. Вашата практика да се намалят коликите и съответно това е окей да почне да се дава пробиотик на бебето, в смисъл новороден. Разбрах ви. Сега, най-добрият метод със сигурност е
кърмене, гушкане. Когато бебчето е неспокойно и виждаме, много е характерно. Аз съжалявам, че не включих и тази лекция. Имам много симпатична лекция защо бебето плаче и там съм включила обяснение на това как да разпознаваме защо плаче. При коликите е много характерно рязко изреваване, придружено с свиване на крачетата. Нали, то показва как бебчето се опитва да си помогне на коремчето. Нали, свива както всички ние, като ни боли корем, се свиваме. Свиване на коремчето. Тогава знаем, че причината да плаче е колики. В този случай гушкането, за да се затопли коремчето и за да почувства то вас, познатия човек, действа най-добре за успокоение. Не казвам, че не е добре да давате пробиотици, но със сигурност няма да помогнат само те. Може би ще облегчат до някаква степен, но със сигурност всяко едно бебе ще си премине през периода на колики, който е съпроводен с плач и безпокойство. В този момент със сигурност наистина много помага успокояването на бебчето контактно с мама или с тати. Спинкане, също така слагане по корем на бебчето. Обаче това е много важно да не се случва без надзор. Ако оставите бебчето по корем в леглото, а не върху вас, трябва да има непрекъснато очен контакт, защото те не могат да се обръщат в периода на коликите, все още не могат да се обръщат сами и да не се случи някакво притискане на дихателните пътища. Значи ли, че тези черешови костилки, за които говорите за топлянето, би помогнало, след като казвате, че топлината е най-добрият вариант? Да, значи, със сигурност на голямото ми дете много му помагаха. Не действаха, обаче при малкото ми дете. Децата наистина са много различни. Аз имам само 2 и са много различни. Така че тук колко двойки сте, не знам, не мога да ви пресметна. Коренно различни неща ще ви се случват. Затова правилата не са еднакви за всички. Ние говорим за някакви общи базови неща, но вие всички ще си се запознаете с вашите бебета и ще си откриете вашите методи. Черешовите костилки, защо помагат? Освен, че в тях има разни неща, които се съдържат и за които аз не вярвам, че през плътта, през дрехите на бебчето преминават и помагат. Много добре задържат топлината и за дълго време. Затова са добър вариант. Отделно от това заемат, по коремчето, формата, за да затоплят равномерно където е болката. Знаете, че могат да се затоплят и в микровълнова, и в готварска печка. В микровълновата се случва много по-бързо. Задължително обаче ги пробвайте на вас преди да ги сложите на бебчето, защото аз самата съм допускала такава грешка. Пипам го с ръка, изглежда окей. Обаче ако си го сложа на рамото, докато върша нещо и го занеса на бебето, изведнъж почва да ми пари тук през дрехата. Така че задържайте го, известно време, обаче не само да го сложите и да го махнете, 1-2 минути да постои върху вас, за да видите, че не пари. Защото аз със сигурност съм си зачервяла кожичката на сина ми, който наистина премина тежко през този период и костилките от черешки ни бяха страхотен помощник. Моля. Други въпроси? Не. Не виждам. Не виждам. Благодарим от сърце на Гери. И аз благодаря на всички за вниманието. Много полезна лекция. Надявам се, наистина да съм била полезна. Дано отново да ни съпътстваш нашите мероприятия. С радост винаги. С удоволствие. Благодаря ти за всичко. Благодаря на вас.